Здравейте, приятели! Днеска ще рисуваме коледни неща за Коледа. Днеска е моята приятелка Никол. Здравейте, приятели! Абонирайте се за канала на Христо Диев. Той е много готин и цъкайте subscribe. Добре, благодаря. Да започна видеото. Сега почваме да рисуваме. Направо започна от когато съм се пребрала. Сега ще рисуваме коледни човечета. Или елхи, каквото си пожелаете. Да, така е. И в момента почваме да правим един лек кръг, като на лъжица. Не като някакъв. И отдолу да е празно, да няма никакво пространство. И после с маркера почваме да правим едни дебели ръце, като на слон. Нема като на дебела свиня. Добре, като на свиня става. Хора, цъкайте веднага subscribe, защото Кери е много внесен. Или после ще го пратя в Viber. Добре. И почваме сега първото. Да украсяваме с вълни. Ако знаете такова вълна, ще ви покажа после. Или ще ви снимам. Вълната хора много лесно се прави. Само трябва много... Да, може да му сложите окраски, да му сложите някакви неща. А сега му слагам... Първо се украсява с черен фломастер или молив, защото после да направите красиво, да е очертано. Аз сега го правя като някакъв гоблин. Хората, знаете, че ако се чудите, че за такова, за някаква оценка сериозно се бъркате, това е просто да се забавлява един човек. Да, за да е успокоение на мозъка. Не за моя концентрация. Да се науча как да държа химикалката. Да. И най-важното трябва може и да се научите да рисувате с тази ръка. Аз не мога, защото аз се опитвам. What? И се излизам от очертанията, както винаги. Да, бе. Наистина си, Крис. Да. И сега ще правим зигзаг. Зигзаг може да го направите под шията на човечето. Крис? Да. Дай ми още ни идеи. Може да правите и елха, и дядо Коледа, някакво джудже. Аз в момента вижте какво съм си получил. Ето го. Аз ще правя джудже. Добре, Никол прави джудже, защото тя е джудже. Шегувам се на джудже. Само един от нашия клас е едно пълно джудже. Кала. Да. И гати умника. То господина, докато каза задачата, той веднага казва: господина е равно на еди колко си. Това е нашия Калян. Да, хора, буквално рисувам някакво джудже, което е много смешно, като криското дупенце. Аз не мога ли да рисувам джудже? Аз съм по-тъпа и да, можем да рисуваш и джудже. Последете може да си направите някакви звездички на човечето или на еди какво си. Да, рисувах. Крис, наистина този път нарисувах жена джудже. От нищото ми хрумна.
Приятели, това го правя само за вас, за да когато искате може да гледате моите видеа. Не там при баба ни Гранушка. Знаете, после мога да снимам за баба ми Гранушка видео. Как бе? И сега взимаме черния маркер, ама аз взех кафяв. Почваме да правим очи на нашото човеченце. Хората знаят как да рисуват хора, Крис. Те пак са хора. Да, това е също упражнение. И ако имате състезание на име, аз рисувам. Аз изкарам... Ама те могат, които хората те гледат, могат да са големи мъж и жена. Еми, пак да гледат. Ами, те могат да рисуват. Аз имаме кафевия маркер. И почваме да отцветяваме човечето да е кафяво. Хора, знаете ли сега какво ще ми рисувам? И тук сега идва момента, който много го харесах. И ще правя най-готиното нещо. Няма да го споделям. Джудже? Не, няма да е джудже. Няма да ти го споделя. Дядо Коледа? Не! Ти си се опитвал да откажеш. Елха? Не! Хора, питайте се да познаете какво ще нарисувам на 30 години. Да, напишете в коментарите. Добре. Хайде, старт! Добре, приятели, аз сега му правя краката, после ще ви го снимам. Хора, много добре се получава. И мисля, че това е петичко. Добре. Ето, приятели. Мария, махни се, снимам влог. Да, котката ми дойде. И котката ти не може да те остави на мира. Влюбена в мене, казах ли? Добре, приятели, сега както ви показвам. Ими нищо ви показвам, само мен гледате. После ще го снимам. Да видите. О, хора, буквално ви казвам, че много грозно рисувам. Абе, базикът се. Добре, това е някакво малко детенце. Абе, готино е. Нали каза да ти напишат в коментарите, ама каза, че е дете. Да, ама не знаеш как се казва детето. Аз казах да напишат в описанията как се казва това дете. Иван. Не! Напишете Гошо. в описанието как се казва детето и му измислете също така, ако искате име. И познайте какъв цвят има Никол котката й. Какъв цвят е? Напишете в коментарите. Да кажа ли? Не казвай! Има милион котки. Розови, сиви. Каквито и да е. Ти се издаде. Има и черни котки. Вие познаете. Аз сега ще ги изредя. Има розови. Как има розови? Ти нещо си се объркал. Има розови, не помниш ли нас? Бръчканата котка. Това са свинксовете. Хора, буквално ви казвам, че вашия... Еми да, тя е розова. Какво е? Нали има Никол котка свинкс? Има ли сива котка? Има ли черна котка? Има ли жълто-бяла котка? Да. И еди каква си котка? Да. Може да има извънземна котка. Стига си го говорил. Извънземна котка може да има. Представи, разбрахме, че имам много видове котки. И ми дай ти си котка. Мър. Да играе само нещо искаш да вземеш и после да кажеш, че не си ти. Как
нарисувам това. Аз нямам къде да нарисувам този момче, това момче. Много неща съм ги нарисувала. Но аз момче... Чакай, това момчето не се казва Алекс. Кой е Алекс? Брат ти, Алекс. Близичко си, близичко. И него ще рисувам, обаче не е Алекс само. Горе ще опита едното да го познае, да, аз познах го. Брат ми ще рисувам. Но второто кое е? Александър. Какъв е Александър? Да, и второто ще направиш една уха. Хора, веднага пишете в описанията какво дете да нарисувам. Знаете много добре, да, Алекс ще нарисувам, брат ми. Здравейте, пак съм аз. Имаше малка кратка пауза. Ако Криска Диев се опита да познае кое е момчето да го нарисувам, ще получи, знаете ли какво днес? И познайте колко деца има в нашия клас. Аз знам. Да кажа ли? Ако кажеш, повече аз няма с теб видео. Стига. Аз сега... Добре. А искаш ли сега да се опиташ да гадаш? Аз съм готова с моята портрет. Аз в момента му... Ама ти украси ли си го? А? Украси ли си това? Ухата ли? Не бе! Бузата на брат ти. Брат ми ли? Да, ли ти го рисуваш? Нали има някакъв цвят на бузата? Но нямам къде да го нарисувам, то нямам някакво крит. Бузата. На бузата ми. Не бе, на листа, нали рисуваш там брат ти? Няма къде, няма место. Много горе бе. Значи там си направила брат ти. Това не го спрях, за да не го чуете. Да ме махнат. И почваме ви снимаме такива видеа с баба ни Гранушка. Дядо Гранулко. Където дядо Гранулко, как искам да го смачкам. Той е нашия дядо Гранулко. Само иска да ни убие. Друго не знаем. И като види, че съм убил бабушкера, веднага идва на секундата. Добре, брат, ще го нарисуват някакси. Ще напиша буквата. О, и забрах да ви кажа, абонирайте се за канала на Дени Рекс. На този? Да, на този. И сега почвам да украсявам. Еми ги маркерите. Не прекъсвай. Сега, приятели, кой маркер да избера? Чакай да извада всички жълти. Нека ли се гадае, сега ще гадае, кое да избере. Приятели, с кой маркер искате да рисувам? С 35 лимонов жълт, с 37 едикъв си цвят, с 44, 33 на мелан, май беше диня, и 38. Чакай да чуя какво ще ми каже секретарката Никол. 38. Добре. Секретарке. Нали знаеш, че сега никой не те гледа? Да, гледаме. Татко ти. Добре, Никол. Добре, приятели. Сега знаете, че Никол ми е секретарката. Нали? Не ме наричай така. Казвам така пак. Нана номер 1.
я потърсете в Brawl Stars Нана номер... Само Нана. Е това. И трябва да нарисувам най-готиното момче. Не, няма да... Хора буквално казвам най-готиното момче. Не знаете, не което го мислите. Не е този човек, който говори с мене по телефона, а е друго момче. Ай, приятели, знаем кое е гаджето. Тя без няма гадже. И сега мога да ви го кажа. Добре, кажи го. Георги Александров. Ама аз имам две гадженца. Да, едно цигане. На име Златомир. Много Александров. И знаете го човека Чудо. Много е такъв, много е ревнив, много е такъв, много е ядосан, много реве. Казва се Крис Кадиев, Константинов Кадиев. Да, хора. Да, кой сега? Аз лъжа или целите хора искате да ми кажете, че цяла България Никол вика, че не харесва Крис Кадиев. Напротив, харесвам го. Но, първо да ви кажа, абонирайте се. Второ, да ви кажа, като гледате шоуто на Крис Кадиев или някакви здравен доклад, Крис яко разтвърди моите думи, че аз си забравих гласата. Какви твои думи, бе? Много добре не се прави. Той говори, че ти, Крис, нали, тя ти да ви кажа, че Крис Кадиев използва Каприела Старето за една ученичка, която седи до мене и е красуничка. Другото, което ще да ви кажа, че Крис Кадиев пада по мене. И да ти кажа, Крис, сега ти, нали се използваше? Да, сега не я използвам. За да се вмъсти Крис Кадиев, му трябва бед бойско момиче. Знаете кой? Папаната Никол. Добре, приятели, аз съм готов. И аз съм залаза много отдавна. Ако са ми го видели, сега моята приятелка ще го изпрати, за да я го видя. И ще го изпрата тук. Естествено, скриншот. Аз не си ми пратиш ли клипа? Ще ти го пратя. Добре. Добре, приятели, това беше за днешното видео. И до скоро.